Здравейте, хора! Днес ще ви кажа една информация за гивауея. Направихме 320 абоната. При 350 абоната ще теглим победителите от гивауея. Който иска да се запише, да напише хаштаг запис или хаштаг участвам или двете в коментарите. И да ви кажа кой какво печели. Първа печели 3 съба реклама. Втора печели 3 съба, третия печели 2 съба и четвъртия печели 2 съба без реклама и петия печели 1 съб и реклама. Това са наградите, които ще са от гивауея 5 места, от първо до пето място. И това е всичко за гивауея, запишете се в коментарите с хаштаг запис. Хаштаг запис или хаштаг участвам.